Хайде за юнака. Аз съм за юнака, просто сами в реката. Стана храно, рано, стана и козата, води хатицята. Браво! Къде си ти? Лапи отпред. Високо, както ти знаеш. Високо. Спокойно, Смивка. Чуть маничко. Успокой. Хайде сега, Росен. Росенче, хайде ми ли чакешко, бешко, елато. Хайде сега. От моя? От моята. Няма по-добра. И сега ще жуга. Чао, имате до мен ти. Как ще ме изле, че стингаш върчеца. Мамата нейно със шума завива. Сестничка сладко приспива. Браво!